Продължаваме с една друга тема и то това е продължение на темата, с която продължаваме. Свързане с дискусията около тайните арести, тези за 48 часа при възрастите, но и тези за 24 часа при децата. Тайни, защото това, от което разбрахме, че няма да бъде уведомяван никой, освен адвокат, за това, че са в арест. При определени случаи до делонощи родители няма да имат възможност да знаят къде са техните деца. Това предизвика не просто вето на президента, но и много въпроси и реакция, включително и остра, предполагам, на Националната мрежа за децата. Това са и нашите гости в момента. Диляна Гитева, Калоян Станев. С внимание следите дискусията. От вчера върви интерпретация на думите на заместник-министър, че само непослушните деца ще отнася за тях. В нашата рубрика за писмата до дядо Коледа, а днес с особен начин звучат всички обещания. Ще бъда послушен, ще бъда послушна. Но извън... Или признанията бил съм непослушен. Да, вече ще намалеят. Да. Извън този опит за шега, действително притеснени ли сте, че има вероятност така да е разписана тази разпоредба, че да се злоупотреби това да е в ущърб на децата? И да почнем от тук всъщност. Имате ли някакви притеснения или и вие не знаете? Първо добро утро и благодаря за поканата. Имаме притеснения, затова и вчера излязохме с една доста остра позиция срещу тези промени. Те всъщност бяха вече приети от парламента на второ четене, но всъщност президента Радев ги върна с вето. Всъщност това беше и повода за това изказване на заместник-министъра на правосъдието вчера. Какви са нашите притеснения? Първо да внесе малко, може би, яснота в това какво всъщност се предвижда в закона. На практика тайни арести може би няма да има, тъй като повечето от децата първо биват задържани за 24 часа в полицията. Според закона за МВР там уведомяването е задължително, така или иначе. Промените касаят задържане под стража в следствен арест. И тогава може то да бъде, родител може да бъде уведомен, ако дете бъде задържано там. Каква е разликата? 24 часа. Каква е разликата? Да, едното е административна мярка, полицията те задържа на улицата, например, и до 24 часа си в ареста, в полицейски арест. В районното, да. След това, ако има данни за престъпление, прокурор може да наложи на детето мярка за неотклонение, задържане под стража, която е до 72 часа в арест и след това то трябва да бъде изправено пред съд. Кой момент ви притеснява? Ето, вие сте юрист, може ли конкретни примери и хипотези да дадете, за да се опитаме да си представим проблем ли е това или се преекспонира и се плашат непослушните деца и техните родители? Не може да се каже, че нещо, което толкова тревожи гражданите, е преекспонирано. Въпреки, че това предложение всъщност е една недомислица, както колегата обясни, за това, защото задължението да бъдат информирани родителите по закона, когато има задържане по закона за МВР, не е отпаднало. Ими те тогава ще задържат по другия закон, или? Така или иначе тази хипотеза би била много, бих казала невъзможна. Това е една недомислица, но това не значи, че тя не е притеснителна за хората, на които, нека да се представим, един родител, на когото детето в 10 часа вечерта не се прибере, не се прибере в 11, не се прибере в 12. Какво би минало през главата на този човек? Да. Какво той би си представил? Имайки предвид това, което се случва по пътищата, имайки предвид това, което се случва в ежедневието. Всичко най-лошо, което майка всичко, което може да се случи. Без никакво съмнение. И аз вчера потех един въпрос, който и за възрастните е в сила, но за децата с по-голяма. След като съм се обадила по всички болници и така, и съм отишла в приятели на детето ми и така нататък, отивам в полицията и казвам, няма го. И какво почваме да го търсим заедно с полицията или те ми казват изчакайте 24 часа? Така както е формулирана тази разпоредба, вие не би следвало да получите информация. Но отново да кажа, това е... Аз може да искам да подам сигнал за издирване. Те ще го приемат ли? За отвличане. Да, също това е също хипотеза какво може да се е случило. Да, отвличане, инцидент. Много неща, които могат да минат през главата на един родител. Ето защо всъщност хората са притеснени и тревожни за възможността такава разпоредба да бъде включена. Следва да се има предвид също така, че няма изискване, няма задължение България да приема такива разпоредби. Ама твърдещите, че това е във връзка с антитерористично законодателство. Няма такова изискване в директива такива разпоредби да бъдат приемани. Тоест сте ни излъгали?
А такова задължение България няма. Има такава възможност, предвидена в една директива, която следваше да бъде транспонирана, но съвсем държавата не е задължена да предприема такива мерки. Имайте предвид, че това са мерки, които представляват стъпка назад от гледна точка защита правата на гражданите и доста неуместно за това, защото много права, които директивите, които следва да бъдат транспонирани, всъщност не са транспонирани, а сме се хванали да транспонираме едно ограничение, което отнема права. Да, недоглеждане. От една страна недоглеждане според нас, но от друга страна за нас това е част от една по-голяма картина. Ние от Националната мрежа децата се опитваме от много-много години да работим заедно с министерството за реформа в съдебната система, специално спрямо правосъдието на деца. Това не се случва. Правата на децата не са ценност. Просто. Не са ценност. Това е ужасно, И за нас дори и от практическото значение на специално тази разпоредба да не е от толкова голямо значение в момента, не значи, че нещата няма стават по-зле или че говоренето за деца, говоренето за това дали деца са послушни или не, или дали заслужават права или не, трябва да бъде спирано. В смисъл, местата за задържане на деца същите ли са като местата за задържане на възрастни? Местата са същите, но има задължение децата да бъдат настанявани отделно. Това задължение... Помещенията пак ли са такива? В такива, като тези, които видяхме. Пак с такава туалетна, пак с неотварящ прозорец, пак с капещи фекалии отгоре, ако не е ремонтирано. Така ли? Да, в по-голямата част от местата са така. Условията са лоши. Това никой не го оспорва. По колко деца може там? Какво казва норматива? Ами има норматив, който определя колко квадратни метра на задържан човек трябва да има. Да, привързвате, мисля, че беше между 4 квадратни метра. Тоест няма разлика, казвате. Не, законът казва, че те трябва да бъдат наснимани отделно. Отделно от възраст. Отделно от възраст. Иначе не. Обикновено практиката в следствените арести, в които аз самия съм посещавал, не последната година, но преди това, е деца да бъдат все пак наснимани в по-добрите килии, но пак казвам, условията реално са същите. В ареста, примерно сега в София на ГМ Димитров, колко деца би могло да има? В момента колко деца има, но тук е момента да отбележим, че задържането на деца е една крайна мярка. Тя не може да бъде правило. Това е мярка, която може да се налага само в изключителни случаи, за възможно най-кратък срок и има изискване периодично тази мярка да може да бъде преразглеждана от независим орган съд. Така че самото задържане на деца, дори и без тези изменения, които се предвиждат, е не... Сега, аз се опитвам в житейския си представя ситуация, при която, да речем, вандалска или хулиганска проява, деца, идва патрул и какво според тази разпоредба и вие като юрист, като я четете, може ли да се предприеме такава мярка едно делонощие и родителите да не знаят? Да не знаят къде са децата. Опитвам се по-масов случай. Не говоря за тежки престъпления за 17-годишни влезли и удушили старица. Има такива неща в криминалната хроника. Не говоря за тези крайности за престъпления срещу личността. Говоря за вандалска проява в градинка. Какво следва? Може ли да се злоупотреби с този текст така, че родителите да не знаят? Един от недостатъците на този текст, в варианта, в който е в момента, е именно недиференцирането в какви случаи, в какви престъпления може да бъде налагана. Говорим изобщо, не само за деца. В какви случаи може да бъде налагана тази мярка. За това, което ви казвам, може, така ли? На практика отново следва да отбележим, че това няма как да се случи на практика, защото ще имаме едно полицейско задържане, където задължението за информиране съществува, където задължението за... То всъщност за всички хипотези съществува задължението да бъде... Когато има два закона с различна задължение, кой въжи? Ако си възрастен, можеш да се обадиш на адвоката си или го познаваш такъв да имаш. Так. Ако си дете, какво се случва? Дава ти служебен адвокат при всички положения или нищо не ти дава? Ето защо още веднъж е важно да се подчертае, че детето и контакта на детето с родителя е много важен в тези ситуации. Точно защото детето няма как само да организира защитата си. Една от функциите на родителя ще бъде емоционална подкрепа, друга функция ще бъде организиране на защита, трета функция ще бъде дори предоставяне на някакви неща, като например дрехи, храна и така нататък.
Но да, в така формулираната разпоредба тези детайли не са разгледани. Правата на децата не са ценност. Те са задържани в същите условия, които видяхме, но са безвъзрастни. Това е разликата. Същите условия, които видяхме от снимките на омбудсмана. Това ме шокира. Сега го научих. Благодарение на този разговор с Диляна Гитева и Калуян Станев от националната мрежа. Предстои среща в Министерство на правосъдието днес. Да, така, да, по тази тема. Добре, чакаме новини. Благодарим ви много.